че беше спешно с тебе да се срещна, но стоя насреща, а не идваш нещо. Имах с тебе среща, а остана грешка. Бе часовникът безспорно, за това виновен. Стрелките се гонят, стрелките студени отровят, стрелките ми кратки ми люби, и ето влизам мига. Стрелките нахвърлят се жадно над времето с пръсти метални, късват по-малко нечудно и стелен старен така. И в време днешно за това е смешно да се